Здравейте на всички, които ме гледат и на тези, които не ме гледат. Казвам набързо, сигурно доста дълга информация, за която хич да и смятам да игра за нея. Защото не ми се прави изобщо такива дълги клипове за информация. Значи, сега, така, да, по-добре. Първата информация, днеска по някое време ще има лайвстрим. Зависи кога ще ми се качи клипът, те се качват бързо. Ще има лайвстрим. За втората информация. Значи, 1 юни. Сигурно пак ще има стрим, не знам. Или стрим, или клип. 12 часов, не се знае. Защото може да съм заети на 1 юни. Ами да, не се знае, може да съм заед на 1 юни. Първата информация е, че първата информация казах. Второ, клипа ще бъде... Ай, сега си ме бил, бе, не мога да си изговоря. Клипа ще бъде на... Естествено, Minecraft, CSGO, да, мултиплеер CSGO, не знам, сигурно няма показвам пред вас първата мисия, защото днеска си я купих, само ви предупреждавам с клип. Ако се чуете откъде си я закупите, Steam, тези, които имат и пък тези, които нямат, направете Steam. Да, третата игра ще бъде изненада. Мисля всичко това да е с познати хора. Да, и това главно беше клипа. Надявам се да ви е харесало и до скоро!